Господин Костадинов, кои избори са по-важни за Възраждане? Европейските или тези за национален парламент? Те са свързани, защото в момента участваме в уникална комбинация от парламентарни избори за България и за Европейския парламент, така че едните и другите. Защото приоритетите, които имаме в националната кампания, водят и към Европейския парламент. Миналата седмица ми гостува вашия водач за Европейската листа и той наметна, че ще инициирате референдум за излизане от Европейския съюз. В действителност ли това е инициатива на Възраждане? Инициативата на Възраждане е предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз и това е казал, предполагам, господин Стоянов. Само че, тъй като предоговарянето към настоящия момент е нещо, което до сега никой не е успял да направи, дори Великобритания, която е една от 5-те велики сили и не се получи тогава разговора с Европейската комисия, ние сме наясно, че шансовете за успех не са много големи. Въпреки това трябва да направим необходимото, защото би следвало да покажем на българските граждани, че Европейският съюз в момента не е равноправна организация, т.е. организация, в която всички имат еднакви права, а по-скоро организация, в която доминират няколко държави за сметка на другите. В Европейския съюз всеки има право на глас и на вето, нали така? Все още, да. Ако това нещо не се случи обаче, тогава ще инициираме референдум. Но първо сме длъжни да изчерпим всички останали средства. Само да уточним, смятате ли, че този референдум би бил конституционно съобразен? Разбира се, какъв е проблема? Искате да кажете, че Конституцията ни забранява да провеждаме референдум и допитване до международни договори става. Просто там има малко по-особени нищо особено няма. Просто в момента закона за референдумите, той нарочно е направен така, да не може да се питат българските граждани за това дали България може да членува в международни организации, защото там клаузата е, че по всяка една... по всеки един международно влязъл в сила международен договор, българският народ не може да бъде питан, което между другото е много антидемократично. И ние, за да стигнем до този референдум, първо трябва да променим закона за референдумите, което, между другото, вече внесохме такъв законопроект за промяна, той не беше разглеждан обаче в това Народно събрание, не беше допуснат за разглеждане. Знаете ли, проверих на миналите парламентарни избори гласовете в чужбина. Възраждане е победител на вота в Испания. Първа политическа сила. Сега, обаче, как може да обясните този психологически парадокс? Работиш в Испания, където заплатата ти е в евро. Испания е член на НАТО и на еврозоната и в същото време искаш да напуснеш Европейския съюз. А смятате ли, че българите, които са отишли да работят в Испания, са го направили от желанието да напуснат България? Смятам, че са отишли там, за да работят и да получават високи заплати. А защо? Защото в България няма такива работни места и няма такива заплати. И всъщност това е големия проблем. В началото, като ви казах, че има държави, които са по-равни от равните в Европейския съюз, формално да, ние имаме право на вето. Между другото, тук е момента да отворя една скоба. Знаете, че има предложение от страна на Урсула фон дер Лайен, която е настоящия председател на Европейската комисия и дано да не стане и бъдеш председател на Европейската комисия, за реформа, с която вече... Да, даже в началото си говореше за квалифицирано мнозинство от 2/3. Сега се говори обаче за мнозинство от 55% от общия дял на населението в Европейския съюз, което е много опасно и ще ви кажа защо. Да, тази теза сте развивали. Да, защото реално погледнато... За броя на населението на големите държави. 4 държави могат да контролират Европейския съюз, което вече означава нещо много притеснително. Означава, че центърът на тежестта за вземането на решение се измества от националните столици към Брюксел, даже не към Брюксел, а към други 4 национални столици, или 5 и 6 да са, и 10 да са. Няма как България да се съгласява с нещо, което някоя друга държава иска да нас да ни наложи. Просто няма как. Това означава, че държавата ни вече не е независима. И все пак да се върнем към това. Намирате ли за някакъв парадокс да работиш в натовска държава, която е в еврозоната, получаваш... Никакъв парадокс няма. Тези хора са отишли навънка единствено и само от недоимък и мизерия в България. Добре. Ето това е причината. И нашата цел трябва да ни бъде не само в Европейския съюз. Има всякакви български общности зад граница и едната от амбициите на Възраждане, то много важна амбиция, е да върнем тези наши сънародници зад граница, защото те са между 2 и 3 милиона души. Между другото, наскоро излезе една официална статистика, че имаме 870 хиляди работника, т.е. официално работещи навън българи. 870 хиляди. Служете и семействата им, ще видите за какъв огромен процент става въпрос. Тези хора трябва да бъдат върнати в България. Независимо къде живеят навън, тяхното място е тук. Печелим ли от членството си в Европейския съюз според вас? Не, в момента губим. И ще ви кажа какво губим. Губим пари. Губим работни места. Какво е съотношението между вноски и за тази година нашата вноска, която е за членство на България в Европейския съюз, е близо 2 милиарда. 1 милиард и 800 милиона лева. Същевременно
Винаги, когато се прави тази много бакалска сметка, се слага на масата колко сме дали и колко сме взели. Да. Номинално сме взели повече. Мога да кажа колко. 9 милиарда, защото има вече специална справка от Министерството на финансите. 9 милиарда срещу 30 милиарда получени от България. Обаче има една малка подробност. Пак да ви върна работниците, които предпочитат да работят в Европейския съюз. Какво значи предпочитат да работят? Отиваш там, където ти е най-близко или там, където се дават големи заплати? Едно време българите ходеха да работят в Съветския съюз. И ходеха да работят в Съветския съюз, защото там получаваха по-високи заплати. Хубаво казвате за Съветския съюз, да кажем за Русия. Защото проверих, в Испания сте получили 3714 гласа. Предполагам, че не се спомняте колко сте получили в Русия като партия. Около 200 гласа някъде. 4. Какво 4? Гласа. 4 гласа. Да. То няма почти българи, които да гласуват. Те колко са гласували общо? Сигурно са били около стотина човека в такъв случай. Горе-долу толкова. Имате ли обяснение защо никой не иска да ходи да работи в Русия? Не иска да ходи на почивка в Русия? Естествено. Защото ние нямаме никакви отношения с Русия и това е от повече от 10 години. Не. Как не? От 2 години по-скоро. Не е така, напротив. От 2013 година са първите санкции. И да не забравяме, че още преди това имаше демонизиране на отношенията с Русия. И това е причината... Имаше ли хора, които ходеха да работят в Русия? Естествено. Не говорим преди 89-та година за коми. Говорим за след 89-та. Да ходят да работят в Русия, сравнено с европейския. До 2000-та година хората, които са ходили в Русия, са били доста по-малко. Нормално, защото Русия тогава беше в икономическа криза. След 2000-та година, когато започна да се изправя икономически, този брой нарасна. До 2013 година, когато започна обратно нисходяща тенденция. В резултат на което сега в момента ние имаме нулеви отношения с Русия. Нулеви. Дори не можеш да отидеш и да, както се казва, да посетиш тази държава нормално. И това е причината. А иначе по отношение на Европейския съюз, в крайна сметка всеки отива да работи там, където има нужда от работна ръка и където се дават високи заплати. Има ли алтернатива икономическа, която виждате на Европейския съюз? Има. И то много алтернативи. Включително в Европа, в сърцето на Европа има още един Европейски съюз, за който никой нищо не говори. Странно защо. Аз говоря по принцип на европейското членство, къде според вас трябва да бъде ориентирано външно-политически и икономически България. Сега, външно-политически и икономически са две различни неща. Аз затова казвам двете. Аз казвам двете. Външно-политически ти можеш да си ориентиран към която държава искаш. И това няма абсолютно никакъв проблем. Ако си независима държава, не ти определя политиката, американското посолство, както е България в момента. България определя сама напротив. Да не влизаме обаче напротив, ще ви кажа. Почти всяка седмица, да не е всяка сряда, но почти всяка сряда пред Министерския съвет, когато заседава Министерския съвет, има кола на американското посолство. Моят кабинет в парламента се намира по права линия на 50 метра от входа на Министерския съвет. Виждам ги всеки път. В началото си правех труда да пращам хора, които да ги снимат и имаме номерата на колите, които всеки път идват различни. Следите ги. То се вижда, то не е скришно. Те не се и крият в интерес. Защо да се крият? Разбира се, защо да се крият? Като сме съюзници, представете ли се как всяка седмица идва кола на турското посолство всяка седмица? Не, няма да излезем, защото това е много важен въпрос. И ако ние всяка седмица, примерно, получаваме инструкции от турското посолство, защото са ни съюзници, или от, споменахте Испания, испанското посолство, защото са ни съюзници, смятате ли, че нашите съюзници, примерно във Вашингтон, координират действията си с България? Не. И тук е момента, който трябва да си кажем ясно и категорично. Затова тези избори са толкова важни, защото на тях, вие ме питахте в началото дали европейските или българските избори. И едните и другите, защото ако искаме България да бъде свободна и независима държава, ние трябва да го извоюваме това наше право, заедно с други наши съюзници и с наши партньори в Европейския съюз. Защото далеч не сме само единствено ние от Възраждане, които в Европа разсъждаваме, че Европейският съюз в момента се превръща в заплаха за европейската цивилизация. И като казахте за икономически алтернативи, да довърша. Европейската асоциация никак не е малко повече. Абсолютно не прекалявате. Пак да кажа, че ваши избиратели предпочитат да отидат в държави, в които работят защото там са по-високите заплати. Нашите избиратели предпочитат да живеят в България и ние ще направим така, че високите заплати да бъдат тук. Защото не можем да се хвалим с това, че Европейския съюз ни изсмуква работната ръка. Разбирате ли, това е шизофренично. Когато една държава изсмуква твоите ресурси, изсмуква най-важното нещо на една държава, човешкия ресурс, ти трябва да имаш сериозно представление, а не да се хвалиш с това. В Европейския съюз няма граници по принцип. Това е причината хората да работят. И тук е големия проблем. Когато България подписа договора за членство на България в Европейския съюз, защо? Тук вече въпросът е към нас насочен, тъй като никой в крайна сметка формално не ни опира пистолет в челото. Защо България се съгласи на такъв договор, който на практика ни превърна в суровинен придатък на Европейския съюз, а не равноправен участник?
Това е нашия проблем. Казвам, 9 милиарда срещу 30 милиарда. Благодаря, че ми напомнихте. Това е бакалската сметка, която обаче... Това е истинската сметка. Не е истинската сметка, ще ви кажа защо. Защото тук не влиза сметката за пропуснатите ползи. Знаете ли колко е печалбата на АЕЦ Козлодуй, последните му 2 блока, които работят в момента, за времето от 2002 година насам? Не знаете, аз ще ви кажа. Не. 12 милиарда. Така. Ние обаче ликвидирахме 2002 първи и втори блок, 2007 като цена за влизане в Европейския съюз и трети и четвърти блок. Ако тези блокове бяха продължили да работят първи, втори, трети и четвърти от 2002 година до сега, имайки предвид, че това е много трудна сметка, която може да се направи, защото все пак има инфлационни индекси. Може ли да обясните, отчитайки... Поне още от порядъка на 15-16 милиарда. И отделно от това имаме пропуснатите ползи и огромните загуби за българския бизнес и за българските предприемачи. Казвате за бакалските сметки. Само обаче, да довърша. Да. От това, че като влязахме в Европейския съюз, се отвориха пазарите, нашите, за европейска стока, която е много по-конкурентно способна. И българското производство започна да се убива. Ама какви, погледнете данните, ще видите. Българският износ въобще не е нараснал за Европа. Но износът за сметка на това е станал огромен. За българите, които ако не бяхме влезли в Европейския съюз преди 17 години, щяхме да висим още на едни гишета, да чакаме визи, за да отидем в Гърция. Няма такова нещо. Ние влязохме... Няма такова нещо. Ние влязохме в Шенген, т.е. не в Шенген, ние почнахме да пътуваме безвизово 5 години преди да влезем в Европейския съюз. Да ви припомня ли? Именно. 5 години преди да влезем в Европейския съюз. Заради тенденцията да влизаме в Европейския съюз, обаче да не си изяждаме. Съгласен съм, ама все пак да трябва да говорим и за НАТО. Не, ще говорим и за НАТО. Вижте, погледнете държавите около нас. Всички държави на Балканския полуостров в момента пътуват само единствено с лични карти. Дори и Турция. Единствената държава, която е останала въобще в Европа, която пътува с паспорти, е Косово. Колко е Косово държава, това е друга тема. И това е нормален процес. Не трябва да поставяме под съмнение. Напротив, трябва да поставяме, защото... Дайте да излезем вече от тази тема, за да влезем в НАТО. И темата за Крим. Да влезем в НАТО. Крим чие? Хайде, така руски, естествено. Какъв да е? По международен... украински. По международен договор е украински. Тогава Косово е сръбско по международен договор. Не. Как така? Защото Русия... Някой питали жителите на Косово дали искат... Чакайте, някой питали жителите на Косово дали искат да се отцепят от Сърбия? Никой не ги пита. Нямаше референдум, нали така? Имаше бомбардировки от страна на НАТО 99-та година. Да. Сърбите извършваха геноцид. И какво извършваха сърбите? Вие бяхте ли там? Защото аз съм бил в Косово. Бил съм и в Косово, така, и какво видяхте там? Искате ли да кажа какво съм видял аз? Изгорени църкви, унищожени сръбски градове. Включително има и геноцид към българите, между другото, защото българите, които са там, мюсюлманите, гораните, в момента са 3 пъти по-малко, отколкото бяха преди 20 години. Така че ако Крим е украински, тогава и Косово е сръбско. Ако Косово е независима държава, тогава Крим е руски. Ние сме приели като държава, че признаваме Косово, следователно признаваме и Крим като руски. Точка по въпроса. Как да не е точка по въпроса? В международното право има прецедент. Имаш един прецедент, значи имаш и втори. И то не втори, имаш и трети, и четвърти. Няма абсолютно нищо общо между двата. Всичко общо има. Защо Сърбия беше нападната? Сърбия беше нападната от Съединените щати и бомбардирана с хиляди мирни жертви. И това се приема за демокрация. Извинявайте, това беше военно престъпление. Извършваше етническо прочистване. Нищо подобно Дайте да излезем от това, за да поговорим тогава за Македония. Сърбия извършваше етническо прочистване. Прекалено много... Не, аз не защитавам никого, защитавам правдата. В момента Азербайджан извърши ли етническо прочистване в Азербайджан? В Карабах. Извърши ли етническо прочистване в Карабах? Не, вие знаете ли, чия територия е Карабах? Така, каква е по международно право? По международното право? Чия е? Каква е? Кажете ми да се съглася с вас. Азербайджанско. Абсолютно сте прав. Така, Косово също е сръбска територия по международното право и вие в момента казвате следното нещо. Азерите имат право да изгонят всички... Само да ви кажа, че това не е сръбска, а беше югославска. Напротив, беше сръбска. Сърбия се откъсна тогава по това време. Не вярно, беше Югославия. Добре, да приемем, че е била югославска територия. Хубаво. Значи, да бъдем коректни тогава. Добре, била югославска Нямаме много територия. време. Вие приемате, че азерите имат право да изгонят арменците, защото това са е тяхна територия. Казвате, че сърбите нямат право да изгонят албанците, защото това е тяхна територия. Къде да ги изгонят точно, че не мога да разбера? Нали вие казахте, че се извършва етническо прочистване в Косово. Така. И казвате, че се извършва етническо прочистване в Азербайджан. Етническото прочистване не го разбирам като прогонване, а като физически убийства. Това имам предвид. Тоест в Карабах нямаше убити арменци. Те си тръгнаха доброволно, защото не им се живее вече в къщи.
Така, искате ли да излезем, за да си поговорим малко за НАТО? Разбира се, че си поговорим, обаче държа да кажа Нямаме следното време, нещо. защото имаме точно 4 минути до края на разговора. Колкото толкова, това са важни неща. Естествено, Ще ви кажа защо са важни. И не трябва да се изкривява. Двойният стандарт и лицемерието в международните отношения не трябва по никакъв начин да бъдат толерирани, а ние ставаме свидетели само единствено на двоен стандарт и на лицемерие. И това е ролята на Възраждане. Както тук на местните избори в България, т.е. местните парламентарни, така и на европейските избори. Да показваме лицемерието, да показваме, че сме задължително винаги на правата на страната на истината. Добре, тъй като нашия разговор се записва в понеделник, но в петък е 24 май. Кое е по-правилно да се казва за този празник? Че това е ден на българската азбука, просвета и култура или ден на славянската писменост? Естествено, че е ден на славянската писменост. И на българската просвета, разбира се. А каква? Какво означава славянска писменост? Как го разбирате това? Писмеността на славянските народи. На славянските народи? Знаете ли на каква писменост е написана първата, примерно, чешка Библия? На кирилица. Знаете ли колко дълго време се развива кирилицата в Чехия? До 15 век. Знаете, че е на глаголица, не? Не. На глаголица е в Хърватия. В Хърватия, точно така. Кирилицата се разпространява също така в Словакия. Първите полски монети на Болеслав Храбри, първият полски крал, са на кирилица. Кирилицата се използва и до ден днешен в Словакия като официалната писменост на русините, който е четвъртият източнославянски народ. Кирилицата е официалната писменост на половината славянски народи. И вие ми поставяте това под въпрос? В момента да, защото бих нарекал това българска писменост. Ами тя е и българска, така е. Не, тя е българска. Тя е и българска. Кирилицата е българска. Добре, и какво като е българска, не е славянска, така ли? По-скоро е българска. Нали? Вижте, кирилицата е най-големият... Сега ще ви кажа, все пак аз съм историкът тук в това студио. Кирилицата е най-големият български цивилизационен принос в историята. Ние нямаме по-голям принос в нашата история. 300 милиона души пишат на тази азбука. Повече от 10 държави. И десетки народи, над 100 народи, като броим и тези в Руската федерация. Това е нашият най-голям цивилизационен принос. И ако този наш цивилизационен принос сега ние в момента, както казвате, той е само български, чудесно. Утре руснаците могат да кажат, това е руската писменост. След което могат да кажат също нещо и украинците, могат да го кажат сърбите и черногорците и така нататък. Така. И сега да ви представете си следното нещо. Италианците могат ли да кажат, че латиницата е италианската писменост? Сега за кирилицата... вижте, измествате към Италия и латиницата. Аз искам да продължа да ви питам за кирилицата. Това е велик, защото неговите цивилизационни приноси обхващат други народи и други държави. Защото той създава цивилизация. Аз ви казвам, светът е наш, вие ми казвате, нека се върнем обратно на село. Извинявайте. Не е вярно. Като ви казвам, че кирилицата, която е създадена от нас българите, е славянска писменост, ви казвам, че славяните, половината от тях, а някога почти всички са писали на кирилица. Включително и не славянски народи. Като историк, бихте ли определили като глупаво изявлението на Владимир Путин, който каза, че славянската писменост идва от македонската земя? Да. Глупаво е. Не е правилно, да. Смятате ли, че руските и сръбските интереси се разминават с българските по отношение на взаимоотношенията между Северна Македония и България? Сръбските категорично се разминават, руските не. Пак току-що казахте, че не е правилно изказването на Владимир Путин. Не е правилно, да. И какво? Смятате, че руските интереси са в близост с българските по отношение на взаимоотношенията ни между България и Северна Македония, така ли? Да, точно така смятам. Защо? Защото просто ние имаме всички златни шансове и възможности да ги използваме, но не го правим. Ще ви припомня думите, между другото, на руския патриарх Кирил, когато беше тук за 140 годишната от служението на България. Когато каза, че ние сме благодарни на българския народ, защото получихме нашата писменост и нашата религия от България. Сега в момента вие ме питате за думи на Путин, които са направени като жест на реверанс към македонската страна, защото естествено Русия следва нейните интереси. Всяка една държава следва нейните интереси. Това се опитвах да кажа. Дали руските интереси... Аз току-що ви казах, давайки ви пример, ще го повторя още веднъж, с думите на руския патриарх, който е горе-долу по ранг като духовен водач на руската нация, равносилен на руския президент, който каза преди колко години беше? Когато дойде тук през 2018 година, когато беше тук за 140 години от освобождението на България, не е тропал по масата въобще. И това беше, между другото, изключително грозен скандал. Защото тогава този човек, руският патриарх, главата на най-голямата православна църква в света, каза следното нещо. Ние сме благодарни на България за това, че получихме от нея нашата писменост и нашата религия.
Вместо това обаче американските медии в България измислиха скандал, че е тропал по масата. Дори вие сте го запомнили това нещо, такова нещо нямаше. Не е вярно. Как да не е Повтаряйки вярно? едно нещо, което не е вярно. Тропаше по масата пред българския президент. Пуснете го този запис, айде намерете го. Вижте, ето сега ви предизвиквам. В момента ние с вас сме на запис. Намерете записа и го пуснете и ми оборете как тропа по масата. Защото аз ще ви припомня какво каза тогава той. Той каза, ние просто искаме да се отчита правдата. Когато кажеш, че искаш да защитаваш правата, това тропане по масата ли? Сега аз като кажа, примерно, че Македония е българска, тропане по масата ли е това? Като кажа, че македонците говорят български език, това тропане по масата ли, господин Огнянов? Казвам го, категорично го заявявам. Това тропане по масата ли или заявяване на истината? Вашите македонски колеги биха казали, че това е тропане по масата. Аз нямам руски приятели. Аз имам български приятели. Добре. И това, което мога да ви кажа е едно единствено нещо. Ако искаме България да бъде възприемана сериозно, трябва да спрем с васалното поведение и с наведения слугинажен менталитет на българската държава. Защото всичко това, което с вас коментирах в момента, са американски опорни точки на американските медии в България. Ами абсолютно американски опорни гледни точки са. Аз мога да ви върна, и точно поради тази причина, кои са руските опорни точки? Кои, например? Я очень надеюсь, что средства массовой информации нас слышат. Аз се надявам, че средства на массовой информации не чуват. И передадут некоторое разочарование патриарха, который услышал неправильную историческую интерпретацию событий, связанных с освобождением Болгарии. И ще предадат някаква, може би не съвсем правилна интерпретацията на историята. Мы за историческую правду, господин президент. Времето ни приключи. Обаче, само с едно изречение, бихте ли определили ситуацията в Близкия изток? Каква е оценката на Възраждане за ролята на Хамас? Взривоопасна е ситуацията. Как бихте определили Хамас? Като национално-освободително движение. Национално-освободително движение, а не като терористична организация. По тая логика би следвало да приемем израелското правителство за терористична организация, защото в момента уби 30 000 души. 30 000 цивилни души са убити, включително жени и деца, десетки хиляди. И вие казвате, че не може да ги наричаме терористична организация. Когато въоръжени лица нахлуят в цивилни домове и разстрелват жени и деца, това какво е? Национално-освободително движение? Това е война. Това е война. Това е война. Това е война. Това е една грозна война, която се движи там вече от повече от... официално започна през 1948 година. Между другото, точно преди 2 дни... Имаме точно 30 секунди. Точно преди 2 дни имаше отбелязване на годишната от палестинската катастрофа, при която всъщност беше изгонен буквално целият палестински народ. Извършена от Израел. Етническо прочистване. От 1948 година до сега, до 2024 година, тази война не е свършила. Това, което Хамас направи в Израел, беше ужасно. И ние го осъждаме. И няма нормален човек, който да го подкрепи. Това което в момента... Това е война, господин Огнянов. Това е една грозна... Това е отвратителна война, която първо върши Хамас, сега върши в момента Израел. Но ако трябва да върнем назад лентата 1948 година, първата арабско-израелска война, това е война, която продължава вече десетилетия. И единственият начин да бъде спряна и да приключим веднъж завинаги с това и да има световен мир в крайна сметка, или поне мир в тази част на света, е да има две независими държави, Израел и Палестина, както казва ООН. Следващия път се обещавам, че ще си говорим за НАТО. Благодаря. Благодаря вас.